Pune că vrem și doi. Si igraem sripките. Сменихме местото. На едно изтичало малко по-надолу. И става олеле мале. Хубави риби. Извадиме първо. Та си е хубава. От чуковете. Струбските чукове. О-хо. Браво. О, браво. Хайде наше. Оп. Насе. Тук нема риба. Е, за тия риби сме дошли. Красота. За горната джука, как си трябва. Стана тя. Тук не има риба, вика Наско. Е, хубави риби. Пати чукове. Се гъне яко пръчката. Най-леката пръчка. Тика и синя. С една ръчичка си я държиш и имаш грешка. Наша е. Насе, тук не има риба. Гледай. Гледай какво ста. Красота. Днеска ще ги изкъртим. Много ми е кеф. Дърпа се якото. Перфектно. Как си трябва? Е защит. Хоп! Ай, то наше. Браво! Хубави рибки. Чай сега да видим тук нещо. Кукичката излезна. Oh,
мисля с него. Поредната риба. Малко по-малка е, но пак си е лов с кобър. Добре. Нас е, ловиш ли ги, бе? Нас коне ги лови. Напротив, има. Ама нещо бъркаш. Има риби, ама нещо бъркаш. Да знаеш. Със сигурност. Чао. Иван. Това е смърт на фашизма, както ви казвам. Аз му правя риболова, застанах под него. Преди бех над него, не помня още. Лови добре, аз по-слабо. Така е. Насто слезе под мене. Да ги търси обързия. От! Насе! Ти си виновен! Добре, скъсахме кук. Епа, си ги лова! Сега искаш да ме прецакаш ти! Канаско сада прецака риболова. Та застана е там са. Отдолу и ще има... Оле, мале! Но пък аз си ги лова. И то се е хубави. Играта започва. Охо, е това е. Точно как си трябва. Ще има цял ден да се забавляваме. Ай. Тук малко по-нагоре. След камерите. Един дебел бързин, много хубав. Динабар. Рибите се гостят го. Ето към много хубав приятен бързи, такъв 50 см. Преди дълбоко да влезе и там при Наско да отида. Наско гледа. Вестник наблюдател. Ай! Ай, това много мухито да изпием. На здравена! Ей, голем кеш. На реката. Да се позиционира. Последно. Риби има много. Да седнем да починем малко. И продължаваме. Ето го и местото. Супер! Примерно 50 см, ами 50, 40, да. И постепенно към тебе започва към метър. Не знам, рибите са яки. Удоволствието е голямо. Имаме поне по 300 риби сега.
Аз съм доволен до тук. Се откача. И съм поне 20-ти откачени. Големи. Да, ще видим. Ама се ме закача. А, и нас, които е вади. Не от най-големите, ама пак се дърпа яко. Пак си е добра.
Бе, голема си. Не е малка. Много риба. Да. Ето ги. Ето ги. Давай, пускай ги. Само яки, чукове. Много добре днес. Браво!